Пакости ли лакомство? Хора, какво ви става, бе? Това нормален начин да се държиш с една дама ли е? Ще давате ли бомбони или не? О, вау! Ма вие най-много се кефите на Хелоуин. Тук много сте се постарали за декорацията. Вратата? Защо е отворена? Франк! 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 Сега разбрах защо ме доведе в мазето. Явно тук държите лакомство. Това че мен тук интересно. Мале, тия са брутални! Това малина ли е? Мале, много са. Мало бе. Оле спина. Франк! Франк, не, това е само за чудовища! Добре дошла в бандата, булка на мрака. Ще те наричам Малина. Лава Бер отбора, тук сме само наши хора. Лава Бер отбора, пак ще носиме фурор.